Добре дошли на иновативния форум "Образованието – дело на всеки. Педагогика на всекидневието". Инициативата да се съберем точно днес, на 22.02.2022 година, огледалната дата палиндром, най-силният ден на столетието, е на организатора Институт за информални иновации. Но този форум беше невъзможен без любезното съдействие на нашите партньори: Регионално управление на образованието град София, Национално издателство за образование и наука Азбуки към Министерство на образованието и науката и Cyber 360 Academy, първата българска академия по киберсигурност. Аз съм Вероника Преждарова, директор на изследователска група Homo Creabilis към Институт за информални иновации и експерт иновации към Cyber 360 Academy. Homo Creabilis е самосътворяващият се човек. Причината, поради която създадохме тази изследователска група, е следната. Цифровите технологии и породилият се от тях процес на глобализация обхваща мрежовидно цялото човечество, като изменя в основи всички сфери на човешкия и обществения живот. Изменената структура на обществото поражда и нови способи за адаптация към него. Целта на изследователска група Homo Creabilis е чрез иновативността на информалното образование, съчетана с методите на съвременните обществени, природни, технически науки, да се създаде междудисциплинарен инструментариум, с помощта на който да се изследват съвременните тенденции на развитие на света в контекста на неговата дигитализация, забързаност и взаимозависимост. Получените резултати ще бъдат използвани за създаване на механизми за подпомагане на адаптацията и социализацията на индивидите в обществото с цел постигане на устойчивото му развитие и растеж. Затова днес всички вие, всички ние, участниците и гостите на този форум, формално, неформално, информално, ставаме част и ставате част от нашата изследователска група. Програмата на иновативния форум включва първа част доктор Таня Желязкова-Тея, която е идеолог и вдъхновител на нашата изследователска група, ще представи Института за информални иновации и основната си концепция за педагогика на всекидневието. Втора част – дискусия с експерти от практиката. И трета част – всеки от вас ще има възможността да зададе своите въпроси и заедно ще направим обобщение и генерално заключение на знанието, което сме получили днес. Това е програмата и сега започваме с въведението към темата на форума, което ще направи доктор Таня Желязкова-Тея. Доктор Желязкова, не ви чуваме. Ало, здравейте! Здравейте, сега ви чуваме. Здравейте, уважаеми участници! Веднага искам да споделя с вас, че за тези, които очакваха да се видим днес, след дългото време, в което не сме се виждали, и сега няма да можем да се видим. Аз се намирам на място с извънградски интернет, поради което, ако включа и камерата, ще се влоши звука, така че аз лично ще работя без камера, но ще се радвам да можем да проведем успешно нашия иновативен форум. Добре дошли на този форум. Вече разбрахте защо сме си избрали тази дата. Тя, разбира се, е изпълнена с много енергия и веднага пожелавам на всички участници много, много хубав и прекрасен ден, който започваме с нашия форум.
Преди всичко искам да кажа няколко думи за нашата фундация, защото все пак съм убедена, че не абсолютно всички са запознати с нашата история, която е вече почти на 12 години. Учредени сме 2010 година. Всичко е абсолютно легитимно при нас. В обществена полза работим, пререгистрирани сме в Агенцията по вписванията. Имаме си нашите партньори от страна на институциите, на личностите и на медиите. 12 години вече работим на полето на информалното образование и имаме, така скромен бих казала, принос в това той да бъде популяризиран до степен, в която, когато напишете вече в интернет информално образование, той не ви пита неформално ли имахте предвид, а просто ви изважда първите най-актуални въпроси, свързани с информалното образование. Понякога това са материали от Европейския съюз, понякога са части от нашия сайт, но така или иначе интернет на български език вече разпознава какво е това информално образование. Имахме така и приятното задължение да участваме в подготовката на новата наредба, новата нормативна база за сферата на образованието. Имам предвид въвеждането на термина информално учене в 3 закона. Закона за предучилищно училищно образование, Закона за професионалното образование и обучение и Закона за насърчаване на заетостта, както и още една наша мисия, на която сме се посветили. Това е ученическото самоуправление. Успяхме с много организации, които участвахме в този процес, да разширим полето на ученическото самоуправление до всяка паралелка. Съответно сме участвали в подготовката на наредбата за това ученическо самоуправление. Малко по-надолу виждате в слайда и разработката на пътеводителя за ученическото самоуправление, който заедно подготвихме с Мариана Банчева по поръчка на Министерството на образованието и науката. Виждате и нашия научен принос. Какво представлява образованието в европейски контекст? От 2000 година съществува един меморандум, който е преведен и на български език и където всъщност аз за първи път видях на български език термина информално образование и честно да ви кажа се влюбих в него и реших да премина от полето на философията, защото, както е известно, аз съм доктор по теория на познанието, но моята първа дисертация беше разбирането като философски проблем, но в контекста на информалното образование. И съответно лека по лека отидах към полето на образованието. Но какво беше написано в този меморандум? Че има 3 основни категории образователна дейност, формално, неформално и информално образование. И всъщност аз винаги, когато искам да кажа нещо за информалното образование, винаги започвам с 3 вида, за да стане ясно за какво говорим. Няма да чета всички слайдове обстойно, те са на ваш свободен достъп, така че аз ще маркирам основни положения в тях, за да оставя време на всички участници да вземат отношение по повдигнатата тема. Важното е, че се говори за широко обхватно образование, в което се включват взаимно допълняващите разновидности на 3 вида целенасочена образователна дейност. Съответно, след 2000 година тези 3 вида образование бяха доразработени както виждате, в терминологичния речник на СДФО, в Европейската квалификационна рамка, насоките за валидиране на неформалното и информално обучение и последният така по-тежък, бих казала, документ е препоръката за валидиране на неформалното и информалното обучение 2012 година. Съответно, Министерството на образованието и науката направи специален проект за създаване на методиката по валидирането. Аз участвах в него и имам придобита квалификация там по професията техник-озеленител с подспециалност цветарство. За това, че просто имам хоби да се занимавам на вилата с различни видове, такъв вид дейности. Както виждате, едно хоби може да ви стане и професия. Съответно, валидиране
влезе в закона за предучилищно училищно образование и това вече е официална, включително и в България, като държава член на Европейския съюз, ние бяхме задължени да направим това, така че то вече е факт. Ето ги трите вида формално. Не случайно съм написала образование, обучение и учене, защото действително може да ги срещнете по трите начина. И в литературата, и в публицистиката, и в публичните изказвания. Така че аз съм си позволила абсолютно некоректно научно, но коректно публицистично и публично да ги дам с трите вида образование, обучение и учене. И което е най-интересното, между прочим, тук ще направя така едно позоваване върху новия закон за предучилищно училищно образование. В самия закон формалното е образование, неформалното е обучение, а информалното е учене. Така че, както виждате, трите термина съществуват в закона чрез трите форми на образование, така както са дадени от 2000 година в меморандума. Терминът образователна триада го въведахме 2010 година, когато започна нашата просветителска и научно-изследователска дейност. И нашата теза е, че самите училища и университети функционират като образователни триади. Съответно, имаме публикации по тези две теми. И веднага давам пример, за да се разбере практически какво значи формално, какво неформално и какво е информално на територията на едно училище, например. Всичко, което се случва в класната стая по предметите, така както ги е предвидила държавата, е формално. Всичко, което се случва на територията на училището, но като спортни клубове, секции, различни видове форуми от типа на кръгли маси, обсъждания и така нататък, всичкото това е неформално образование. Но всичкото това, което се случва в училище през междучасието, по коридорите, дори ако искате в педагогическата стая, където учителите си споделят рецепти или пък методики за обучение на децата, това вече е информалното учене. Цялата празнична система на територията на училището всъщност е информално образование. Всичко, което се прави по време на празниците, е информално образование. Малко по-късно, сега, когато дам водещите дефиниции, ще стане ясно защо е така. Съответно, тук сме споменали, че тази триада ние вече използваме и извън полето само на образованието, а сме разпростряли върху доста други термини, за които ще стане въпрос и по-нататък. Съдържанието на термините. Винаги започвам от там, защото действително, ако не се въведат термините, по-нататък говоренето за който и да е от тях става напълно неясно. За целите на настоящата презентация съм взела официалните дефиниции, които са дадени в споменатата препоръка на Европейския съюз за валидиране на неформалното и информалното образование от 2012 година. Тоест, ако сме така стриктни, от гледна точка на науката, това са твърде вече стари дефиниции, но така или иначе те са работещи, те са базови, те са общо достъпни и общо приети и затова тръгваме от тях. Както виждате, накратко формалното учене е, така да се каже, задължението на държавата, структурирано, както се изисква във всяка държава. Знаете, че в Европейския съюз няма единни критерии, всяка държава си има своя политика по отношение на образованието. Включват се всички степени на образование, което е важно. Завършва се с официален квалификационен документ. Неформалното учене, което вече е изключително добре разработено от професор Силвия Николаева, преподавател в Софийския университет, въведена е и специално за неформално учене. Нещата са изключително напреднали в тази посока. Това са програми за придобиване на професионални умения. Това са често пъти вътрешно фирмени обучения. И забележете, разликата с формалното образование. То също може да завърши с сертификат. Но този сертификат, който се дава в неформалното образование, няма квалификационната стойност на формалното образование.
Тоест, има стойност за развитие на умения. И аз винаги, когато общувам с различни аудитории, препоръчвам всеки, който участва, особено защото неформалното учене е много често срещано, или образование, в случая учене, защото в документа е така, да си събират всички сертификати, които се дават именно от неформалното образование. Защото те действително доказват развитие на определени умения, а в един момент човек не се знае как ще му се завърти живота и в кой момент ще му потрябва да покаже, че ето имам развити такива и такива умения. Така че апелирам да се събират тези документи в личното ви портфолио. Какво е съдържанието на информалното учене, така както е в същия документ? Както виждате, ето отдолу е написан Consular Commendation от 20 декември 2012 година. Аз съм маркирала с синия цвят това, което е действително характерно за информалното учене, ежедневните дейности, свързани с работа, семейство, свободно време и съответно подпомагане на учебния процес, или пък професионалния и житейски опит, междукултурни умения, доброволчеството, откъдето, между другото, тръгна идеята за валидирането в европейски контекст, тръгна точно от младежките доброволчески програми. Аз съм проследила документ от 1994 година и съм абсолютно убедена, че оттам тръгнаха нещата, за да се стигне до идеята за валидирането. Културни, спортни дейности, работа с младежи, дейности от дома и така нататък. Но за целите на нашата изследователска работа тези термини бяха недостатъчно работещи и недостатъчно удобни дори, ако искате, така бих казала, за научна работа. Съответно, през тези 12 години отговорно мога да кажа, че правихме най-различни дефиниции. Включително работим и с дефиницията, която е залегнала в Закона за предучилищно и училищно образование. Но считаме за необходимо тя да бъде разширена. И съответно за това последната дефиниция, най-последната, с която работим в сферата на науката, е този вид, всички така основни характеристики на информалното образование, нали, като неинституционализирано, неорганизирано, непринудено, неограничено, свободно, достъпно, постоянно и съответно помагащо натрупване на знания, развитие на умения, формиране на компетентности, което също е много съществено, хора от различни възрасти. Много е важно това, защото вие знаете, че формалното образование е ограничено във времето. До училищна възраст или до студентска възраст или, примерно, преквалификационните програми, които са също част от продължаващото образование, което също е формално. Но все пак това са ограничени периоди. Докато при информалното учене просто нямаме такива времеви и всякакви други ограничения. Ето в следващия слайд сме дали всъщност какви са възможностите на информалното образование. Всеки човек, навсякъде, по всяко време, по всякакъв начин, по различни поводи и причини. Ученето е просто без край. Философското обяснение за това е, че във всеки следващ момент човек се отличава от това, което е бил в предишни и в този смисъл информалното образование за нас лично е един постоянен поток от лични иновации. Съответно смятаме, че това подпомага и процеса на тъй наречената европейска четирите стълба на европейското образование, да знае, да мога да бъда и да живея заедно. Опитът на България до тук с информалното учене. Казахме вече, че е въведен в 3 закона, изписани са тук. И веднага искам да направя следното уточнение. Защото въпреки наличието от 2015 година на термина информално учене, съответно в 3 закона, продължавам да чувам, че информалното учене се нарича самостоятелно учене. Колеги, има много съществена разлика между самостоятелното учене и информалното учене. В чисто философски, общо научен, педагогически, както искате контекст. Информалното учене е по-широко от самостоятелното учене. Тоест, информалното учене или образование включва в себе си самостоятелното учене, но не е равно на него.
А защо не трябва да бъде равно на него на български език? Защото в Закона за предучилищното образование и обучение има член 106, алинея 1, точка 5, където е записана самостоятелна форма на образование или самоподготовка за целите на формалното образование. Тоест, когато вие си подготвяте домашните за университета или за училище, вие сте в ситуация на формално учене. Ако вие правите нещо самостоятелно в къщи, но не за целите на формалното, а за свое удоволствие, тогава сте в опцията на информално обучение. Но защо аз не приемам и самостоятелното учене, нали, т.е. информалното учене да се нарича самостоятелно? Защото в повечето от случаите, информалното учене фактически е не самостоятелно. Когато вие разговаряте с приятел по телефона и вие си споделяте някакъв жизнен опит или някакви съвети давате, или когато дори пътувате в градския транспорт, в обществения транспорт и си споделяте някакви неща, разкази и така нататък. Това е, вие сте в ситуация на информално учене, но това не е самостоятелно. Вие сте с хора. Искам да ви кажа, че и европейските индикатори, които измерва Евростат, включват информалното образование именно от гледна точка на участието на други хора, т.е. ученето чрез родителите, чрез семейството, чрез приятелите, чрез колегите, роднини и така нататък. Така че нека да сме коректни и да не бъркаме информалното учене с самостоятелното учене като част от формалното образование. Самата формулировка на програмата за обучение през целия живот, за нас това е ученето, това е животът. Съответно, споменахме вече за сертификацията. Основната цел на сертифицирането е да се повиши образователната степен и да се получи професионален статус. Веднага пояснявам, защото и тук съм убедена, че или ще възникнат въпроси, или ще кажат, чакайте сега, за какво информално учене говорите, а пък става въпрос за повишаване на образователна степен или професионален статус. Ами, колеги, когато вие сте развили чрез информалното образование някакви знания, умения и компетенции, считате, че те могат да се професионализират, тогава вие трябва да минете през формалното образование, за да може формалното образование да ви, така да се каже, да ги провери и да ви каже, да, вие можете. Малко по-напред казах, че аз имам такава диплома официална за част от професия технико-зеленител и 2 признати компетенции от специалността цветарство. Но, колеги, аз за това се готвих цяла година, правих снимки, обработвах земя, грижих се за 120 растения, диви и питомни на територията на вилата и съответно се явих на официални държавни изпити, писмен, устен и практически. В полето на гимназията, в която си валидирах знанието и уменията. Така че самото валидиране е преминаване през формалната система. Но, за да отида аз до формалната система, дали през хоби, дали през някакво любителство, аз съм развила тези знания и умения и сам като след като ми трябват за професията, ще мина през формалното образование. Няма как директно от информалното да отидете и да станете някъде професионал. Примерно, някой не е учил за поправка на автомобили и отива в някакъв сервис. Все пак той трябва да е минал от някъде, да си е доказал тези знания и умения. Какво се случва след 2000 година и информалното образование? Защо информалното образование изведнъж стана изключително актуално? Ами защото рязко нарасна броя на хората, които го използват, увеличи се обема на индикаторите на информалното образование, за които споменах вече, които се мерят от Евростат. Увеличи се територията на информалното образование, тя е вече на целия свят. Учи се непрекъснато 24/7. Хората получиха персонално и безплатно достъп до всички образователни ресурси, които преди това бяха или затворени, или платени. Просто бяхме буквално заляти от скъсени периоди на информация и ученето ад хок. Ами защо? Защото просто пандемията, измени правилата.
аз лично считам, че все пак промяната на тъй нареченото ново нормално няма да стане с революция, ще стане според нас с еволюция, така че, но все пак трябва да сме готови за това. Каква е нашата подготовка? Нашата подготовка всъщност е с статията, която виждате в заглавието. Тя е написана така, защото статията е на английски език. Искам веднага да благодаря на Национално издателство образование и наука Азбуки, на директора на издателството Надя Кантарева-Барух, на заместник директора Николай Кънчев, на главния редактор на списание Педагогика професор доктор Галин Цоков, на редактора Любомира Христова, за това, че независимо от нашето желание по-бързо да стане публикацията, всъщност тя стана в първи брой на тази година. Излезе буквално преди 10 дни, но това пък на нас ни даде възможността да направим този форум и да посветим форума на новата педагогика, за която става въпрос в тази публикация. Това, което всъщност в обявата бяхме нарекли педагогика на всекидневието, всъщност е педагогика на информалното образование. Искам да кажа, че тук така нещата не се случват, разбира се, никога в науката. Иска се много дълга и упорита изследователска работа. Това, което виждате на този слайд е въведението на част от въведението на тази статия. И от тук нататък, разбира се, в следващите слайдове искам да помоля колегите, които се занимават с изследователска работа, нека да не се възползват от презентацията, защото в презентацията аз не съм посочила източниците, които са много и които съм използвала в тази статия, т.е. да не се взимат цитати от самата презентация, защото би било научно некоректно. Просто за целите на нашата съвместна работа днес съм ги извела от статията, но не би трябвало да се цитират, въпреки че най-отдолу съм посочила къде точно, коя страница се говори за това. Пак подчертавам на английски език. Нашата изследователска работа през тези 12 години, за които говорим, доведе до това, че ние вече не разглеждаме информалното образование така като просто информално образование. За нас то е вече много сложно. И се разделя разглеждаме го категория, интегрална категория от тези 3 вида информално образование. Първото, от което е неявното или неинтенционалното, второто е процедурно, което е интенционално и третото е смислово жизненото или субстанциалното в философски смисъл, като сме дали съответно и с какво се свързва то. Тоест, от тук нататък за нас информалното образование е доста сложно явление или феномен, както се нарича. Как се случи всичко това? Общо взето до 2020 година самите ние вървяхме по грешен път, смятайки, че можем да направим информална педагогика. И ми дадено се оказа, че това е нелогично, просто защото не може педагогиката, която по принцип е нещо структурирано, все пак е наука, да бъде информална. Просто няма как. И в момента, в който информално мина зад педагогиката, всъщност се оказа, че всичко, което сме натрупали до този момент, идеално се структурира в новия теоретичен дял в педагогиката, педагогика на информалното образование. Накратко ще представя това, което ще намерите в статията и отново апелирам действително да я погледнете нея. Тоест, аз ще представя само структурата на тази педагогика. Съответно, тя си има своя обект, информалното образование като явление от действителността, има си своя предмет като същностни аспекти на образованието, свързани с всекидневните процеси, растеж и развитие на човека, има си общо научно определение, като нов клон на педагогическата наука за изучаване закономерностите на информалното образование, като
педагогически феномен. Има си свой категориален апарат, в който се включват 14 категории. Дефинициите ще ги намерите в статията. Има своите предпоставки, които съм изредила тук, като аксиологични, културологични, антропологични, херменевтични и синергетични. Има своята цел да съпровожда процеса на натрупване на знание, на умения и формиране на компетентности в живота на човека, пак подчертавам, от различни възрасти, поддържащи процеса на тяхното лично саморазвитие и самосътворяване. Самосътворяване вече нашата водеща каза какво значи Homo creabilis. Съответно, има задачи, формулиране са 5 задачи, има принципи на ПИО, идентифицирани са 12 принципа, има и закони на информалното образование в ПИО. Естествено, 3 от тях са основните философски закони, но с ПИО се подчинява и на още 3 закона извън общо философските. Подходите в ПИО са контекстуален, личностно-дейностен, компетентностен, социокултурен, андрологически, системен, сравнителен и един много интересен подход към личността като субект на жизнения път. Методите на ПИО, с които може да работи, всеки случай не са абсолютно всички методи, които се познават в науката и в педагогиката. То са имитационни, евристично моделиращи, изследователски, практически. И съответно сме стигнали до идентифициране на моделите на обучение в ПИО. Как се достигна до тях? Достигна се в резултат на емпирични изследвания по втората дисертация, която беше разработена вече по педагогика за информалното образование като ресурс за саморазвитието на възрастните. Това е темата на педагогическата дисертация. Съответно бяха направени емпирични изследвания и се достигна до от всичките 14 стила, които са известни като индикатори, измервани от Евростат, нашето изследване показа, че 7 от тях, т.е. половината, са предпочитани. Съответно, ние сме ги извели като модели на обучение. Т.е. това е нещо, което е проверено на практика. По-нататък в структурата на педагогиката на информалното образование, накратко ПИО, са компонентите на учебния процес, включени са 7 компонента, които вие ги виждате. И интересното, което е разработено, са разделите на ПИО. Тук, разбира се, така сме следвали общопедагогическите правила, за да видим къде е спецификата на педагогиката на информалното образование и считаме, че ето тези видове педагогики биха могли да бъдат да бъдат разделени на ПИО. Като искам веднага да кажа, че в българската научна литература има достатъчно разработени изследвания на темата педагогика на свободното време. Професор Любомир Попов е работил по тази тема, така че това не е ново. И съответно за нас може би ще бъде интересна педагогиката на информалните педагози. Ще стане ясно малко по-късно защо това. Другото, което е интересно е кое е педагогическото семейство на ПИО като транспедагогика. Тук вече беше направен преглед на общо взето на всички съществуващи педагогики, за да се види връзката на ПИО като клон на педагогиката с останалите съществуващи. Разбира се, на първо място тя е тясно свързана с общата педагогика и нейните раздели, основи на педагогиката, теорията на образованието, теория на обучението и теория на възпитанието. Това е неизбежно. От методите на обучение в ПИО непосредствено се използват методиката за обучение на възрастните. Защо? Защото при възрастните, говоря за хората над 24 години, до неограничено време до края на живота им, информалното образование е по-засилено. Тоест, ние споделихме, че информалното образование присъства и в училището, и в университета, но там то се явява като страничен фактор,
за развитието, докато при възрастните той вече е основен, тъй като не съществуват другите два, те са преминати, те са приключили във времето и в пространството, но информалното образование продължава да съществува. От възрастовата педагогика все пак е свързано с семейната педагогика, андрагогиката и акмиологията. От отрасловите педагогики за нас лично е свързана предимно с социалната педагогика. Даже първоначалната ни идея си мислихме, че тази педагогика трябва да е дял от социалната педагогика, но когато напреднахме следователската работа, стигнахме до извода, че всъщност това не е така, че педагогиката на информалното образование си е самостоятелен клон, но кореспондира изключително тясно с социалната педагогика. От граничните педагогики има отношение към педагогическата валеология, т.е. здравословния начин на живот. И това, което е интересно, от новите педагогики на новото хилядолетие, за които също може да се намери достатъчно литература, това са хютагогиката, педагогиката на свободното време, различните видове образователни технологии от типа на музейна педагогика, театри и така нататък, енергоинформационната педагогика и така. Аз съм вече към края. Какво ни предстои? От наша страна сме си набелязали да продължим с особеностите на информалното образование като предмет на ПИО, като следваща стъпка, след като сме представили вече ПИО. И съответно, кои са информалните педагози, как би трябвало да ги подготвяме тези информални педагози, а казано направо, информални педагози сме всички ние. От една страна за себе си като автопедагогика, от друга страна за всички хора, с които ние комуникираме като информални педагози. Но не искам в момента да задълбавам тази тема, защото тя не е толкова тясна, за да може да се изчерпи с един пример. И съответно бих задала въпроса, от ваша страна какво би могло да се случи? Тъй като ПИО все още е само един теоретичен конструкт, стъпил на постиженията на много изследователи и деятели, за които вие ще прочетете в самата статия. Но за да добие плът и кръв, не трябва да се обединим твърде много хора. Тоест, накратко, ПИО е едно много широко отворено поле за всякакви изследвания, практики, каквото пожелаете, добре дошли сте, няма ограничение, ще се радваме да си присъедините към хората, които си харесват тази педагогика и се опитват да я развиват. Нашите благодарности към институции и организации за това, че нашите проекти нямаше да бъдат факт. Благодарим и на нашите дарители, спомоществователи, спонсори, партньори, последователи и приятели и ги каним да бъдат с нас по пътя ни и в звездния ни час. За партньорство мога да дам тези координати. Благодаря за проявеното внимание, за интереса към нашия иновативен форум. Пожелавам той да продължи с интересни казуси от практиката и с интересни въпроси и изразени мнения. Благодаря ви още веднъж. Ние ви благодарим, доктор Желязкова, за иновативната презентация. Като преди да дам думата на нашите партньори, искам да вмъкна факта, че времето за задаване на въпрос ще бъде до 1 минута, а изказванията до 3 минути, за да можем да се вместим във времето, което имаме. За това сега давам думата на нашите партньори. Госпожа Вилма Доменикова, старши експерт към Регионално управление на образованието град София. Регионално управление на образованието град София. Ние с удоволствие се включваме във всякакви такива прояви и приветстваме всичко това, което правите като организации, защото ние сме пряко свързани с образованието на децата на София
и може да се каже на една пета от България, тъй като толкова са нашите ученици. Същевременно нееднократно сме участвали в различни проекти, в които сме работили за учене през целия живот. Тоест не говорим само за децата и за учениците, а за всички възрастови групи. И по тази причина наистина различните видове, дали формално, дали неформално или информално, образованието е достатъчно важно и ние по всякакъв начин подкрепяме. Отново казвам, всички такива инициативи. Моите колеги с удоволствие работят по всякакви програми и проекти, включват се с мнение, с даване на становища, така че в това отношение винаги можете да разчитате на нас като партньори. Благодарим ви, госпожо Доменикова. И сега давам думата на господин Николай Кънчев, заместник-директор на Национално издателство за образование и наука Азбуки към Министерството на образованието и науката, които са също наши партньори. Може би господин Кънчев не е успял да присъства днес. Затова давам думата на госпожа Зоя Василев, управител на Cyber 360 Academy, първата академия по киберсигурност, която е наш партньор и благодарение на която реализираме днес форума в Zoom платформата. Здравейте, благодаря, Вероника. Уважаеми участници, за нас е радост да участваме като партньори в организацията на Иновативния форум. Като една обучителна организация, представяща неформалното образование в сферата на киберсигурността, в България с интерес подкрепяме подобни инициативи, насочени към образованието. За мен и екипът ми бе много интересно да се запознаем с вашия теоретичен труд, който формира с нас определен метод на мислене. От тук нататък ще го прилагаме в същината на нашите обучения, които колкото може повече да се приближават до практиката и да имат приложимост. Ние приемаме информалното образование като образование на практиката и затова нашите обучения в сферата на киберсигурността, целят да дадат максимална насока за информалното развитие на личността в 21 век на технологичното развитие. Нашата мисия е да създадем начин на мислене, чрез който ползвателя на дигитални устройства да има възможността да се предпазва, използвайки ги. Поради тази причина решихме да направим един специален комплимент за всички вас, които участвате днес на този форум, които ще имат възможността да вземат участие на нашето обучение добри и лоши практики в киберсигурността. То ще се проведе на 25-ти, сега в петък. И наш лектор ще бъде Светлин Лазаров, който е началник на сектор дигитални анализи и открити източници в отдел киберпрестъпност към ГДБОП. Това ще го направим за вас на преференциална цена от 15 лева. За да се учим неформално и информално, да бъдем в безопасност в киберпространството. Благодаря ви. Много ви благодаря, госпожо Василев. И сега давам думата на участниците, заявили своето участие в дискусията, като тук искам да направя акцент, че както разбрахте, нашата изследователска група е насочена към процесите на дигитализация и тяхното отражение в информалното образование. Поради тази причина голяма част от експертите, които ще участват, които са заявили своето участие в тази част, ще бъдат именно професионалисти от сферата на дигитализацията, като тук давам думата на господин Светослав Дичев, директор бизнес развитие към Cyber 360 Academy. Здравейте на всички участници! За мен е удоволствие да взема думата в това събитие. Изключително интересна беше презентацията, много полезна информация. В интерес на истината, аз като практик и като директор бизнес развитие в Cyber 360 Academy
мога да потвърдя, че голяма част от начините на обучение и образование са застъпени при нас. Просто в този момент, нали, съвсем така се изясни за нас, че всъщност ние прилагаме не формално, всъщност е информално обучение на нашите курсисти. Това, което в университета се дава по темата киберсигурност е формалната част, а ние наблягаме точно на частта, която е с неформалното образование и сформирайки общност от хора, които са обучени при нас, които споделят помежду си знания и умения непрекъснато. Ние работим много силно и в информалната част на образованието. Това, което исках да споделя с вас като практически опит от това, което правим ние в Академията Cyber 360. Благодаря ви. Благодаря, Вероника. Благодаря ви, господин Дичев. И сега давам думата на госпожа Гергана Чакова, експерт обучение за деца по киберсигурност. Добър ден на всички. Искам първо да благодаря на Фондацията за поканата за участие в днешния форум. Бих искала да ви споделя спрямо моя опит като специалист по киберсигурност при децата. То ми дава следния поглед върху триадата формално, неформално и информално образование. Бих искала първо да започна с формалното образование. В часовете по информационни технологии в училищата определено се засягат теми, свързани с киберсигурността, но те са категорично крайно недостатъчни, за да формират изцяло технологични и културни механизми за критично мислене от децата. Поради тази причина се появяват различни видове организации, били те неправителствени такива или фондации, които да запълнят тази липса. За съжаление сме свидетели на един доста сериозен проблем под формата на едни, така бих казала, негативни модни тенденции. Децата, например, лягат по пешеходни пътеки, гълтат магнитни топчета, изобщо водят се от това, което е модерно, което е, бих казала, доста сериозен проблем. Що се касае до информалното образование, според моите лични наблюдения и моят опит, в повечето случаи при децата то би могло да се реализира под формата на игра, тъй като считам, че именно това е начина по-лесно те да се учат и съответно по един по-лесен, по-достъпен за тях начин да се интегрират в живота. Много благодаря. Благодаря ви, госпожо Чакова. И сега давам думата на госпожа Бойка Балан, мениджър на агенция за събития Enter Event, експерт с над 13 години опит в геймификация, обучение и развитие на компетенции чрез преживяване. Благодаря много, Вероника, и поздравление към доктор Желязкова за чудесният труд и много интересната презентация. Аз лично научих много полезни неща. Здравейте на всички. Това, което аз бих искала да споделя като практик, както спомена госпожа Чакова, ние използваме играта или игровизацията като метод на обучение. Прилагаме игровите практики в неигрови ситуации, за да може да развиваме компетенции и умения. И това сме го видели на терен, как се казва, и при деца, и при възрастни, и се намираме някъде между неформалното и информалното образование. И за мен, и като човек, вярвам, че това е една тема, която е много полезна. Вярвам, че това е една тема, за която трябва да се говори, да се споделят добрите практики, за да може да се развиваме като общност, и също дълбоко вярвам в ученето в целия живот. Както като родител съм набелязала неща, които бих искала, така умения, компетенции, които информално бих искала да развия от детето си, така и като колега си споделям и приемам информацията от моите колеги, така и като обучител и водеща на терен съм видяла изключителните ползи от този вид образование, което, тъй като последно по темата, тъй като се случва чрез метода на забавлението, често, хората така нямат тази резерва, децата, няма значение деца или пораснали, нямат тази резерва, която понякога се появява към формалното образование и са често отворени към него, така че вярвам, че всички видове образование би следвало и бъдещето предстои да покаже, и се надявам това да се допълват чудесно за постигане на по-развито и по-напредно, щастливо, добре живеещо заедно общество. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Балан.
Давам думата на госпожа Веляна Салмова, юрисконсулт. Здравейте на всички! Аз също бих искала да благодаря на доктор Желязкова. Беше много интересна презентацията. Научих различни неща и, както се казва, макар и малко клиширано, до някъде открих действително себе си и своя собствен опит там. Така, например, макар че съм юрист, както ме представи Вероника, и винаги съм предполагала, че няма да работя особено с технологии, дори не съм искала, честно казвам, преди време. Сега се оказва, че нещата са коренно различни и ние наистина вървим към една вездесъща, ако мога така да нарека, дигитализация. Тази дигитализация естествено не е толкова страшна, колкото съм си представила аз самата, но тя в крайна сметка изисква развитието на нови знания и умения у мен и у моите колеги, предполагам. И това са знания и умения, които обаче аз не съм получила в моето формално образование, нито в практическия си стаж след него. Тоест, наложи ми се да ги придобия по информален начин, както се оказва. Без самата аз да съм знала, че това е информално, налагайки ми се да ползвам различни софтуери, свързани с правото в моя конкретен случай, например дигиталния подпис или електронния подпис, нещо много така модерно, удобно, хубаво, приложимо, особено в времената на пандемия. Се оказа, че аз трябва сама да се науча как да го инсталирам, как да подписвам, как да преподписвам, да го ползвам на различни клиенти от различни хора, което е действително един много добър за мен самата пример на информално образование в една иначе консервативна сфера, каквато е правото. Така че отново благодаря. На мен самата ми се изясни какво уча в момента и какво ми се налага да донаучавам, което обаче е супер. Именно както се твърди на така административно високо ниво, каквото е това на Европейския съюз, ние трябва да учим постоянно. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожа Салмова. Давам думата на госпожа Асия Асенова, специалист дигитален маркетинг. Здравейте, благодаря и аз за поканата. Лекцията беше изключително интересна. Аз също научих доста нови неща и преоткрих себе си в нея, тъй като, както каза Вероника, аз съм специалист маркетинг. Това, което мога да споделя е, че страстта към маркетинг при мен се запали още в 11 клас, тъй като той беше част от задължителната програма в Търговско-банковата гимназия, която завърших. И така, пленена от тази идея, реших да разгърна потенциала си в тази сфера, като завърших бакалавърска и магистърска степен по тази специалност в университета, като там получих широката рамка на образованието си. Страхотен екип от преподаватели положиха неимоверни усилия да владея основните подходи, тактики и стратегии в маркетинга. Но сблъсквайки се с реалността извън академичната обстановка, осъзнах, че това не е съвсем достатъчно, за да се реализирам като специалист в тази област. Дигитализацията, интернет, социалните мрежи развиха маркетинга на съвсем различно ниво и направиха съвсем естествен преход от традиционен към дигитален маркетинг. Като това провокира потребност от допълнителни курсове, които адаптираха знанията ми от традиционен към дигитален маркетинг. Но въпреки това всички знаем, че дигиталният пейзаж е нещо, което се променя непрекъснато, ежедневно и освен тези курсове се налага ежедневно да черпя знания от различни ресурси и източници, за да се усъвършенствам в работата си. И в този ред на мисли, моето мнение е, че образованието е непрекъснат съпътстващ процес през целият ни живот и формалното, неформалното и информалното образование имат еднаква тежест и не могат да дадат самостоятелно достатъчна стойност. Благодаря за отделеното време. Много благодаря, госпожо Асенова.
Иска ли някой друг да сподели своя информален опит с нас? Като ще помоля, ако някой има това желание, първо да се представи. Здравейте, бих искала да се включа. Здравейте, да. Казвам се Панат Кезим, уча магистърска степен в НОИ, Софийския университет, начална училищна педагогика. Това ще е девета поредна университетска диплома за мен. Първо, че презентацията беше уникална. Аз не се преоткрих, аз се открих в нея и много се радвам, че има още поне един човек на тази планета, който мисли като мен. Много често ми задават въпроса: ама ти защо учиш, за какво си ти 68 дипломи, примерно, или сертификата за една година? Аз също смятам, че човек трябва да може да докаже своите знания и своите умения. Един от тези начини е именно сертифицирането, именно придобиването на различни квалификации, това, което най-силно впечатление ме направи от презентацията, тъй като го почувствах много мое. И всъщност подкрепям изцяло ученето цял живот, до последния момент. И аз съм живия пример, че човек може да успее, без значение каква е неговата възраст, без значение каква е неговата позиция в обществото, каква е неговата роля, какъв е социалният му статус и така нататък. И с това ще приключа, уча начална училищна педагогика, за да мога да разбера своята дъщеря, която е 9 години и която започна да проявява дефицити с началото на дистанционното обучение през 2020 година. Дефицити, като казвам, просто започна по-бавно да учи и за да разбера защо и как, просто влезах в обувките на нейните учители, или поне се опитвам. Благодаря. С нетърпение чакам още една такава среща с същите или с нови лектори. Беше наистина много приятно. Благодаря. Благодарим ви. Ние, госпожа Кезим. Някой друг да желая да сподели мнение, разсъждения по тази тема за информалното образование? Добре. Много ви благодарим, че днес бяхте заедно с нас, като заедно усвоихме ценни уроци за света на информалното образование. Ако проявявате интерес към нашата изследователска група, можете формално, неформално и информално да станете част от нас. Желаем ви да сте много здрави, да не спирате да се учите всеки ден информално. Благодарим. Всичко добро. Всичко добро. Благодаря, довиждане. Довиждане. Благодаря, чудесен ден на всички.